централното поле. Фопоре успява да изчисти. След това Христов стреля. Чердине се намеси добре и това 2 на 1 за Ботев Пловдив. Мариан Огнянов, да видим сега какво иска Томаш Черни от арбитрите. За удар от дистанция, какъв мощен изстрел и това е изравнително попадение. Един на един Ботев възстановява равенството. Колко бързо върнаха гола играчите на Ботев. Страховит изстрел с десния крак свърши голяма част от работата за Валери Домовчиски. Остана по-лесното просто да прати топката във вратата на Урай. Ромарио задържан с ръка от Радослав Димитров бе Ромарио. Сега бе изпълнен фаул. Огнянов към Тодор Неделев. Неделев 2 на 1 за Ботев Пловдив. 34-та минута на двобоя. Тодор Неделев извежда домакините напред в резултата за първи път в този матч. Непростима грешка в отбраната на Славия позволи през центъра да нахлуе Тодор Неделев, за да се стигне до този гол. Трябва, разбира се, да отчетем и страхотната комбинация на домакините. И, разбира се, добрия завършващ удар. Ето паса към Тодор Неделев от страна на Мариан Огнянов. От такава позиция Тодор Неделев трудно може да пропусне. Огнянов, Ромарио, може да стреля Ромарио един на един. Страхотен гол на Ромарио, 21-ва минута на двобоя. И ето, че резултата е изравнен. Само 3 минути отбор на Славия успя да задържи преднината в резултата. Ромарио Корцорг с страхотно изпълнение не остави никакви шансове на вратаря. Славия, Стефанов. Неделев. Подаването е към Иршак. Неделев. Отново търси Иршак. Възможност за отбора на Ботев Пловдив. Това вече е 3 на 2. Страхотна комбинация, която този път вече води до гол във вратата на Славия. 78-ма минута на двобоя. 3 на 2. Автор на попадението е Томаш Иршак. Можем да кажем, тук отбора на Ботев Пловдив повтори комбинацията от преди минута, когато Неделев пропусна. Този път Иршак обаче не пропусна. Ето как се стигна до това положение. Много добра комбинация между Неделев, Луис, Петро и Иршак. Матирана бе отбраната на Славия. Страхотна комбинация. Минев. Центриране на Минев към Иван Цветков. Цветков бе в добра позиция. Шанс за Анисе и това е равенство. Резултата е изравнен в 31-та минута. Иван Цветков не беше в положение на засада. Трябва да отбележим това. Успя Цветков да се пребори за тази висока топка с Виктор Генев и за Анисе не бе. Пробива през центъра. Опит за подаване зад гърба на защитата. Възможност за удар. Вратаря отбие. Получи се рикошет в гърдата и 3 на 0. Само за 7-8 минути Ботев Пловдив нанесе своя тежък удар срещу Астана. Сандански. Панинг загуби чисто. Това е добра възможност за Ботев Пловдив. 3 на 2 при тази контратака. Борис Галчев. В дясно е Вандер Виера. Получава Виера топката в наказателното поле. Виера стреля 2 на 1 за Ботев Пловдив. 61-ва минута. Ето тук подаването към на Галчев към Виера. Включване на Веселин Минев. Томаш Иршак. Брилянтно подаване. Веселин Минев. Центриране успоредно на гол линията и Ботев повежда с 1 на 0. Прецизно подаване. Поредица от финтове. Топката е върната назад. Отлично двойно подаване и 5 на 0. Блестяща атака на Ботев Пловдив. Между Тодор Неделев и Мариан Огнянов. Стига в Мариан Огнянов. Възможност за Огнянов. Удари гол!
Ботев Пловдив повежда с 1-0 в 80-та минута. Мариан Огнянов се реваншира за пропуска си. Тази асистенция е неволно. Топката се убива в Йордан Христов. Чудесно поемане на топката от страна на Мариан Огнянов. И така Ботев Пловдив дава спокойствие на себе си, на треньора си и на многобройните си фенове. По-бързо футболистите в жълто-черно. Отново Весели Минев на пътя на Симунович. Сега възможност за Тодор Неделев за втори гол. Удари, това е гол. Тошко Неделев слага точка на спора между Ботев Пловдив и Зрински Мостър с попадение в 88-та минута. Минута преди края на редовното време, след като Ботев през втората част смачка своя съперник. Отново Борис Галчев заслужава аплодисменти. Пребори се в средата на терена, подадена на покритие на Делефа. Добре застава на пътя на топката. Няма засада към Артур Енрике, ще стигнали до нея. Опитва центриране. То стига до Ван дер Виена. Удари 1-0 за Ботев Пловдив в 13-та минута. Андров. А ние чакаме повторението. Ето го и него. Добре извади топката Артур Енрике. Достигна я трудно до самата от линия. И Ван дер Виера и ще по какъв начин изпревари своя пазач. Сега обаче се пропукаха удари 1-0. Ботев Пловдив повежда в 18-та минута на този мач с гол на Анисе. Прекрасно проведена атака. Ето как Тодор Неделев много майсторско с едно докосване. Подаване наистина. Пас от световна класа. Към Анисе, който с вътрешен удар. Спомнете си, Джордан се разписа във вратата на Локомотив София. Сега опит за удар, страхотен гол. Какво е изпълнение на Георги Сърмон в 27-та минута. Никакъв шанс за Евгения Александров Радо, за феновете на Ботев, които макар извън стадиона могат да бъдат доволни. Още веднъж атаката, Георги Сърмов. Имаше достатъчно време да си поведе топката, след което със силен прав удар и насочи в горния ляв ъгъл на вратата на Евгения Александров. Положира той. Пловдив в 55-та минута. Моментите тук трябва да бъдат изцяло за Ромарио Корзов. Първо при освобождаването срещу Пламен Кръчев. Просто го задължи да реализира. Тук се вижда колко добре се справи Ромарио, без да гледа. Казахстанский футбольный клуб «Астана» неудачно стартовал в Лиге Европы. В рамках первого отборочного раунда астанчане на своем поле уступили болгарской команде «Ботев». На первых порах хозяева начали активно атаковать, однако к концу первого тайма инициативу перехватили гости и забили гол. Отличился Ирсак. Во втором тайме у астанчан было несколько моментов для взятия в рот соперника. Но счет на табло до конца игры так и не изменился. Ответный матч команд пройдет в Болгарии 11 июля. Няма особени шансове Жоао Силва срещу двамата централни бранители, които в последно време се стремят да организират атаките. Връща се и Иршак в отсъствието на Галчев. Той остана единственият чист дефензивен полузащитник. Тодор Неделев срещу двама играе сам. Много елегантно влиза в наказателното поле. Продължава Неделев. Удар е гол. Един Невин. Ботев Пловдив изравнява. Гол на Анисе в 57-та минута. Но чудесната работа свърши Тодор Неделев с този фамозен пробив по дясното крило. Много елементарно като на игра преодоля двама-трима футболисти и за Нисе остана просто най-лесното да се подложи крака и да изравни резултата. Ботев Пловдив Левски 1-1. Много често в желанието ни да изтъкваме позитивните неща в българския футбол използваме силни позитивни епитети. Тук няма да ни стигнат всичките. Гола на Неделев, на Нисе изобщо дори не чукна на топката. Просто няма да ни стигнат думите да опишем това, което направи тук, защото Неделев с цялата отбрана на Левски прокара топката между краката на Пинто. След това остави на място Старокин. С вътрешен фаул с десния крак прати топката зад Пламен Илиев, който може да бъде винен за този гол, но може да бъде винен и цялата отбрана. А пробива и попадението на Тодор Неделев с неща, които рядко виждаме по българските терени. Фамозно, прекрасно, впечатляващо. Нещо, което трябва да виждаме все по-често от млади футболисти като Неделев. Израстал в този клуб и носещам най-много радост точно на феновете на Ботев. 1-1, 57 минута. Матчът продължава да доказва
статута си на дерби. Тежда за народния футбол има. Това се усеща и в позитивните резултати на националния отбор в последно време. Сивърс Прокел сега подава в дясно към Йордан Христов. Той търси пас зад отбраната, успява да намери и Неделев. Неделев и това вече е феноменално. Ботев прави пълен обрата, Тодор Неделев прави каквото си иска с защитата на Левски. Ето това момче е родено за голям футбол. Това момче разбира играта и не му е нужда нищо друго, освен да играе за любимия си клуб и да радва тези хора по трибуните. Много често Неделев е критикуван, че не играе еднакво добре с десния крак, но тук демонстрира, че за него няма значение с кой крак отиграва. Това беше класно. Още веднъж хубавия пас на Йордан Христов. За пореден път надигра Нуно Пинто, а удара остави в шах и вратаря Пламен Илиев. Изключителен гол. Страхотно попадение и двата гола на Тодор Неделев бяха от страхотна класа. Феновете на Христо Ботев избухват. Да, Ботев заслужено стига до обрат. Местното момче, юношите на Ботев Пловдив, за пореден път се превръща в герой. Славиши Оканови си записва нещо, няма как да бъде доволен. Но тепърва започва тежката работа за сръбския треньор на Левски. За него